Добър вечер! Това е прогнозата за времето на TV7. До полунощ на места, в източните райони и в планините все още ще превалява и ще прегърмява. Впоследствие облаците ще намалеят до ясно време. През утрешния ден над по-голямата част от страната ще е слънчево. Временни заоблачавания ще има над планините и в Североизточна България. На места в Добруджа и по Северното Черноморие ще превали краткотраен дъжд. Вятърът утре ще е слаб до умерен от северозапад. Максималните температури ще са от 26 до 31 градуса. 33 ще стигат градусите в югозападните райони. По Черноморието утрешния ден ще започне със слънчево време. Около и следобед ще има временни заоблачавания, по-значителни над северното крайбрежие и главно на север от Балчик ще превали и ще прегърми. Ще е и ветровито, а максималните температури ще са между 28 и 30 градуса. Водата е 24-25 градуса. Вълнението на морето ще е слабо до умерено. У нас в неделя ще преобладава слънчево време. Около и следобед по-съществени заоблачавания ще има над Североизточна България и над планините, където е възможно да превали, но без съществени количества. В началото на следващата седмица от север-северозапад в страната ще прониква по-хладен въздух. Облачността ще е разкъсана и променлива с условия за превалявания и прегърмявания. Повече ще вали в понеделник над западните и централните райони, а във вторник над северните и над източните. В сряда вече ще имаме повече слънце с малка вероятност за превалявания. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер, а ви останете с програмата на TV7.